Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме с Литарио. И така, изпираме си нашият любим черен скин. What? Не иска да ми се смени езика. А, най-накрая. И така, да видим хора какво ще направим днес. Ще поставим ли рекорд и защо? А, добре, най-накрая нещо имаше бък. Не ми се канектваше. И така, да видим сега. Джели, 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 джели! Умри, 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 умри! Рип джели! Така, да видим дали ще можем да прецакаме още някой. Започваме добре. А, фак! Умреш, трябва. Профаза ти взема. Не, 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 не. О, някой, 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 някой! Така, чайте, бавно, бавно трябва, защото... А, казах ви. Йес, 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 йес! О, ле, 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 йес, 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 йес. Чакайте, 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 бавно, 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 бавно. О, аз ви казах, трябва бавно. Защото тия се изстрелват лекичко. Ха-ха! Станахме много големи! Найс! Мен, забрави да ме прецакаш. Забрави да ме прецакаш, защото сега тебе те прецаках, а? А? Какво ще кажеш, а? Сега какво правиме? Умираме, май, а? Леле, изтървах обаче много с това заграждане, така. Този ми се прави на хитър. Rest in peace. Чакайте, че аз как се завъртях. Така, еми... Опитва се да ме прецака, нашия накрая сам изяде дървото. Като камък. Yes! Yes! Прецакаме PewDiePie! Ужас! Така, дайте сега да го изядеме. И 6000! О, 6699 май беше. Не знам, все тая хора. Не, без Риперинио! Ле, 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 не, не, не! Yes! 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 Дай, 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 дай! А, не успях това да го прецакам. Фак. Не. Мале. Мале. Ще си биеме ли рекорда? Един от най-добрите ми рънове. Мале, тука изтръпнах. Тука сериозно изтръпнах. О! Сереното! Гълтаме, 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 гълтаме. Yes, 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 yes. Гълтай, гълтай. Леле! Едва прав за войте. Станахме 12 000 на 9-то място съм, yes! Имаме в топ 10 хора! Ооо, тук един много голям умря. Тук един много голям умря. Сега трябва да много да внимавам. Леле, какво е станало тука, бе? Леле, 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 леле. 17 000. Още един умря. Мале, започва да лагва! What the fuck? Ужас. Хора, започва да лагва, не знам защо. Сървърът ли не издържа, на четвърто място съм. Мале, ще имам ли но... Мале, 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 лагай, сериозен. Вау. Oh my fucking god, лага беше жестолок! Не! 17 000 и съм рип! Не успях да го преценя, защото лагваше! О, боже! Рип! Продължаваме с Садериниото. Сега, това очаквам да бъде бот. Чекайте. А, да, бот е. Така. Защо ги пускат тия... Не! Subface. И хора, това ще бъде всичко от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така мога да го харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моят канал. Здравейте всеки ден. Буричак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!